И добре дошли в ден 23. Намираме се на по-различно място, както може да видите, в тунела сме. Отиваме сега към Джамбо и след това си тръгваме, защото днес имаме много работа. Сега часът не знам колко е, но мисля, че го стартирам в 13:41. Както и да е, каквото и да е. Така, сега включвам ви да кажа, че днес съм забрал да снимам влог. Както знаете, аз всеки ден трябва да снимам. И забравих сега. Съжалявам за некачването. Монтирам ги в момента, затова съжалявам, че няма влогчета. Но да, обещавам ви, ще ги кача днес влоговете. Майка ти да е ба! Съжалявам за студнята, просто чантата ми пада винаги от рамото и не мога, така че да. За другото, днес сме събота. Днес ще ходим при дядо, така че ще ви показвам всичко интересно и любопитно. Сега отиваме към Джамбо, ще ви показвам доста неща. Просто ви казвам, че забравих да снимам днес. Сега започвам да снимам. Ден 23 и забравям да ги монтирам видеята, в които може да ги снимате и вие. Да ги монтирам всъщност, така че извинявайте. Но днес ви обещавам, че ще бъдат качени влоговете, от които не бях снимал. Така че много съжалявам, няма да се повтори и ще внимавам. Днес ще кача и този влог, който сега идва. Така че да, благодаря ви, хайде към Джамбо и се отправяме натам. След това ви виждам след малко, така че да.